Това ден продължава. Ние тук с моя гост в студиото започнахме да нищим темата, с която се захващаме, за рисковете от либерализацията на пазара на ток и новината, която дойде, че лятото почва с 5% по-скъп ток, отпадат и евтините нощни цени. За всичко това ще си говорим през следващите минути, заедно с Виктор Минчев от Свободен енергиен пазар и Явор Куюмджиев, енергиен експерт, който пък е на нашата линия от разстояние. Здравейте на вас, господин Куюмджиев. Не ви чувам. Колеги, имаме ли някакъв проблем в студиото? Здравейте, здравейте. Чудесно, чудесно. Прекрасно. И ние ви чухме най-накрая. Здравейте на вас, господин Минчев. В студиото сте вие, затова давам ви първо на вас думата, за да изясним картината, защото и в предварителния разговор, кратък, който имахме сега преди секунди, очевидно има какво да ни разясните за тази либерализация на пазара на ток. Защо се говори за рискове и какво ще се случи на практика от 1 юли? Винаги, когато стане дума за ток, общественото пространство се пълни с прекалено много политически изказвания и това създава страшно много шум. Дайте експерт. По принцип, това, което се случва и може би това, за което нали, се крещи в момента, е това, че вече НЕК няма да бъде такъв агрегатор и тъй наречен обществен доставчик. И един специален механизъм, който беше за нескрито субсидиране на тецовете, ще изчезне. Това беше един механизъм, с който КЕВР до някъде, това беше основния им лост, с който манипулираха цените за нормалните битови потребители и успяваха там по едни специални механизми да поддържат ниска цена. Тоест, сега, какво значи това? КЕВР вече няма да казва колко да бъде цената на ток? По принцип, да. Когато имаме свободен пазар, КЕВР не би трябвало да казва това нещо. Но ние сега влизаме в един такъв преходен период, където КЕВР ще продължава да казва цените, но той ще започне да дига цените на регулирания пазар, което ще бъде допълнително стимул за хората да се преориентират и да си потърсят търговец на свободния пазар, където се предполага, че цената вероятно ще бъде по-ниска. Битовите потребители, последно и ще дам думата на господин Куюмджиев, битовите потребители обаче ще имат ли защита? И от кого? Ако, например, всички от тези доставчици, с които ще имаме възможността да сключваме договор, решат, че ще поддържат някакви по-високи цени. Така, първо, основната защита на всеки на свободния пазар е конкуренция. Винаги, когато можеш да си смениш доставчика, да кажеш, не ми харесваш ти, защото миното ми даваш прекалено високи цени. Ще отида при другия. Ще отида при другия. Ако няма друг, или това няма как да съществува като хипотеза? Друг, когато са малко играчите. Примерно в пазара на мобилни услуги имаме три мобилни оператора. На пазара за ток как е? На пазара за ток има много. Има поне 50 на търговеца, които са активни и към които човек може да си потърси съответно цена, оферта и всякакви подобни. Една любопитна подробност. Консултирам мои приятели тук и там за това да си сменят доставчик на ток. Случайно едни мои приятели се... Не знам доколко мога да споменавам кои са, но една от общините, които скоро влязаха нали, в владение с новите местни избори. Те успяха им... Помогнах да си организират нормален търг за нов доставчик на ток и понеже преди това, как да кажа, на предното управление не бяха достъпни толкова конкурентни условия. Изведнъж, когато дадохме възможност на всички търговци да участват, те буквално за 24 часа получиха 15-ти на оферти и си взеха най-ниската оферта и имаха намаление от порядъка на почти четворно намаление на административните такси, които те плащаха за обслужването на сметката им за ток. Което е нали, безумно. Ето ви пример за какво прави конкуренцията. Добре. Господин Куюмджиев, да ви присъединим и вас към разговора. Чухте какво каза господин Минчев. Виждате ли вие рискове и какви? Първо, една корекция, че от 1 юли на КЕВР Министерски съвет определя цените, което вече се случи и те ги дигнаха с 5%, което
в нормалната средна сметка за домакинствата означава увеличение от около 4 лева на месец. Това, не е така нещо започна разговора, казах го това нещо. Да, че лятото почва с 5% по-скъп ток. Да, просто казвам, че не го определя тази цена вече КЕВР, а Министерски съвет. И другото, което казваме, че средната сметка с това увеличение на домакинство ще се дигне с около 4-5 лева. Това казвам. Другото, което не е до край прав господин Минчев, е, че голямата конкуренция на пазара от 50 търговци ще можем да си избираме по две причини. Първата причина е, че тази ситуация ще настане от 1 януари 2026 година. До тогава продължаваме да сме на регулиран пазар. На свободния пазар излизат ЕРП-тата, които са към момента единствените ни доставчици. И те трябва да купуват електроенергия на свободния пазар и да ни я продават на нас по регулирани цени. Тоест, какво това, ни казвате? Направи правителството. Да. Тоест, какво означава това? ЕРП-тата... Еми, ЕРП-тата, ако примерно днеска излязат, ако примерно днеска беше 1 юли, така. Днес цената 144 лева и не знам си колко стотинки на мегават час за, за мегават час. Те по регулирана цена, която от 1 юли ще бъде валидна, трябва да ни го продават. Това са всъщност 14,4 стотинки за киловат час. Те трябва от 1 юли да ни го продават на нас по новата регулирана цена, която ще бъде някъде близо към 16 стотинки. Тоест ЕРП-то, ако денят днес беше 1 юли, щеше да спечели по около 1 стотинка на киловат час продадена електроенергия. По закона, който приеха миналата година за въвеждането на тази форма на либерализиран пазар, те тази печалба трябва да я върнат на държавата, т.е. на фонда за сигурност на енергийната система. Ако обаче цената на 1 юли е примерно 20 стотинки, защото никой не знае колко ще бъде, тогава ЕРП-то ще губи по близо 4 стотинки, даже малко повече от 4 стотинки на всеки киловат час. Тогава същия този фонд ще им дава пари, за да им компенсира загубите. И по този начин ще работи системата до 1 януари 2026 година. Чак тогава ние вече като граждани ще излезем на свободния пазар и ще трябва да си търсим търговци. Сега тук е малко за конкуренцията на пазара за електроенергия. Малко е спорно, защото всичките търговци, които ще ни продават на нас електроенергия, няма да бъде ЕРП-то. Ние може да ставим на ЕРП-то, ако искаме, но може да си берем друг търговец. Другият търговец няма особено голямо пространство да може да намери някаква по-добра цена, защото той е купувал същия този пазар, на който оперират всички, и ЕРП-тата, и другия търговец, който бихме си избрали. И това, между другото, при въвеждането на подобна, на точно такава форма на либерализиране на пазара, която всъщност е крайната цел. В други държави в Европа, от първоначалния ентусиазъм, когато имаше 30-40 търговеца на ток на пазара на дребно за гражданите, на практика те се свиха до 2-3. И то много интересно, че същите търговци на ЕРП-тата. Просто защото частните лица не могат да издържат на конкуренцията. Тоест, какво ни казвате, че тази конкуренция на практика, за която говори господин Минчев, според вас няма да съществува и ще има ограничен избор на битовия потребител да си избере с кого да сключи договор. Правилно ли ви разбирам? Не веднага. В началото ще има много ентусиастки търговци, които ще търсят да събират клиенти. После? И после ще постепенно ще изчезнат, да. Добре, господин Минчев, понеже господин Минчев реагира на няколко пъти. Не съм съгласен с твърденията, които господин Куймджиев казва. Също така, той започна с една манипулация, в която твърди, че аз нали греша и че в момента не можем да си смениме търговеца на ток, което е абсолютно невярно. И в момента можете да си смените търговеца на ток. И в момента можете да отидете... Като битов потребител. Като битов потребител. Никой не го прави. Аз такова нещо не съм казал. Аз казах, че не е задължително. Аз не съм казал такова нещо. Послушайте, радвам се за корекцията. Благодаря ви за което. Аз такова нещо не съм казал просто. Разбрахме, да, господин Куймджиев. Продължете, господин Минчев, за да се върна после към господин Куймджиев. В този смисъл, в абсолютно всички пазари, евентуално, особено такива специфични пазари, които са високо капиталоинтензивни, нали, с ниска печалба, рано или късно се наблюдават естествени процеси на
укрупняване на доставчиците, но това не е страшно. Нека да погледнем пазара на интернет, който ни беше на времето. Да, на времето имахме страшно много малки интернет доставчици, които в момента, които в последствие лека по лека с течение на годините се укрупниха. Въпреки това, имаме страшно много все още локални малки интернет доставчици, които работят. Логично ли обаче да сравняваме доставчика на интернет доставчика на ток? Абсолютно е аналогично, защото модела, пазарният модел на електроенергийната система, който се опитваме да въведем, е всъщност много подобен. В който се отделя преноса, т.е. ЕРП-тата само да предоставят свързаността, а пък снабдяването да бъде на свободен принцип. Макар и господин Куюмджиев да е прав, че пазара е един, въпреки това има много ниши, в които търговци могат да бъдат, да участват и да се специализират. Тоест, господин Минчев, вие отхвърляте тезата на господин Куюмджиев, че в началото ще има много ентусиасти доставчици на ток, а после ще останат малко. Началото беше 2015 година, която беше първата по-сериозна либерализационна вълна. И да, имаше голям срив на пазара 2017-2018, тогава даже имаше и фалити на доста търговци на ток. Това нещо вече го минахме. Ентусиазъм, как да кажа, няма. Това вече би го нарекал като продължаваме бизнес as usual в момента, това, което добре се случва. Добре, давам думата и на господин Куюмджиев. Заповядайте, господин Куюмджиев. Това не е... От 2015 година се либерализира пазара за потребителите, бизнес потребителите, и същия този процес го наблюдавахме точно така. Много фирми, които събираха клиенти, да не казвам имената, едната успя да натрупа клиенти даже повече, отколкото имаше търговеца на ЧЕС. Защото аз казвам ЕРП-то условно. ЕРП-то е разделено на две. Преносно предприятие и търговеца на ЕРП-то. Търговеца ще си остане търговец. Но останаха пак 4 или 5 в момента са компаниите, които доставят реално на крайни клиенти и имат портфолио от крайни клиенти. Бяха 50 или 60 на цялото. Ами аз имам информация за доста повече хора на свободния пазар, които оперират и си поддържат клиенти. И си имат стабилни портфолиа. И са напълно конкурентно способни. Включително мога да кажа, че този пример, който дадох преди малко с мои приятели, в крайна сметка търговеца на ЕРП-то не успя да предостави най-ниската цена за крайния си потребител. А друга фирма беше тази, която предостави най-ниската цена. Сега, има ли, господа, рискове за битовия потребител? Дайте и до там да стигнем, защото и това се чува. Ако има рискове, къде са тези рискове? Ако няма, защо, какви са аргументите? Господин Куюмджиев, виждате ли вие рискове в тази либерализация на пазара? За битовия потребител говорим. За всеки един от нас. Те рисковете могат да бъдат разделени на няколко групи. Първата група е битовия потребител да няма ток. Такъв риск няма. Защото в закона е предвидено, че ако неговия търговец фалира, което между другото се случва и може да се случи, той отива на така наречения доставчик от последна инстанция, което е специална функция на ЕРП-то или на дъщерно, сестринско предприятие на ЕРП-то, където цените са няколко пъти по-високи, докато си намери нов търговец. Тоест искам да кажа, че отговорността на всеки гражданин става вече лично. Той не може да разчита, че някой ще му доставя ток и ще му праща сметки. Той трябва активно да си търси търговци, условия и така нататък. Може би за някои хора това е риск. Но риск от спиране на тока няма. Другия риск е, че никой не знае как ще се развият цените. Днес цените са такива, това се очакваше още от миналата година, че в първите месеци на тази година цената ще бъде по-ниска, но ако гледаме примерно фьючерсите за януари 25-та година, там цената вече е около 190 лева за мегават час, т.е. 19 стотинки за киловат час, което е с около 20% по-високо от днешните цени. А ако се случи криза, когато подобна на тази, когато започна войната в Украина, тогава цените достигаха и до 200-300 лева за киловат час в някои определени часове. Защото тоест, там върват казвате, нещата. Има риск по отношение на цената, която един битов потребител в някакъв момент ще се наложи да плати за ток. Така ли? Може да се наложи да плаща, както стана в цяла Европа 22-а година. Хората, които плащаха примерно 50-60 евро за сметки, изведнъж почнаха да получават по 300, 400, 500 евро. Това е риска на свободния пазар. Друг риск има ли? А как ще развие пазара? Ей, по-го никой не знае. Така аз мисля, че не.
Добре, господин Минчев, по отношение на риска за цената, която може да се промени. Ние се говорим за рисковите ситуации, в които нали, ужас, ако се случи някаква енергийна криза, как цената ще ни се дигне и всякакви подобни. Съгласете се, че трябва да има някаква предвидимост. А защо не говорим за, как да кажа, възможностите, които ще са ни от един свободен пазар и евентуалното падане на цените? Да говорим и за двете. Защото винаги говорим за нали, цените, как януари месец стават много високи. И нали, са пикови. Нормално най-студения месец с най-голямото енергопотребление. А никога не говорим за месеците юни, юли и август, когато достигаме нулеви цени на борсите. Да. Усмихвам се, защото разговора малко заприлича, защо новините не започват с добрата новина, ами с лошата. Но да не влизаме в тази дискусия и затова ще обсъдим и възможностите, които дава на битовия потребител. Ама кажете първо, този риск как се минимизира? Ролята на търговците... Нали, защо изобщо се направиха търговци на ток? Ролята на търговците като предприятие, понеже има постоянни такива флуктуации на цени, те да купуват и те всъщност да поемат риска от флуктуациите на цени с тежки финансово-математически модели и най-накрая да отидат при крайните клиенти и да им предоставят фиксирана цена за цялата година. Да, знаеме, че в момента, особено на бизнес потребителите, често срещана практика е да им се предоставят цени, които са средно претеглена цена на борсата плюс административна такса. По този начин нали, се прехвърля де-факто отговорността върху бизнес потребителя. Но бизнес потребителите са малко по-различни видове потребители, където, особено когато имаш някаква по-сериозна мощност, ти си в контрол постоянно в своето енергопотребление. И тук държавата в онзи момент, в който тока за бизнеса стана много скъп, всъщност имаше подкрепа към тях, което да не го забравяме, защото подкрепа получиха едни други компании, които уж на печалба работеха, но да. Масовото желание на битовия потребител е да не се занимава и да му е спокойно. Добре, възможностите, на финала сме. Възможностите за... Точно това е. Конкуренцията винаги рано или късно води до по-евтини цени. Няма как. Когато има възможност и някаква незадоволеност на пазара, включително и финансова, че има прекалено скъп ток, някой ще инвестира за някаква ефтина енергийна мощност, за да може да се осигури съответно по-ефтината енергия. Или това, което в момента се случва, че ние внасяме ефтин ток отвънка. Нали, всички говорим за проблемите... Но продаваме доста, май. Да, той е постоянно напред-назад. Но въпросът е, че това е пазар и той... Всеки пазар се саморегулира. Добре. Господин Куемджиев, финални думи от вас. Ще се радвам да чуя от вас възможностите за битовия потребител. Ако виждате такива, надявам се, че виждате все пак такива. И това ще е една своеобразна пресечна точка между вас двамата като експерти, за което благодаря, че сте тук, разбира се. Възможностите за крайните клиенти са... че могат да се получи някаква форма на самообразование и възприемане на по-отговорен подход към собственото потребление. Това е единствената възможност, която виждаме. На всичко останало е практическа абдикация на държавата от този пазар. Що се отнася до самия пазар, той е в функция на търсене и предлагане. А ако предлагането спадне като отпаднат тецовете, цената ще се качи. Не знам какво ще се случи точно, не съм врачка, но да видим. Това е което си мисля. Благодаря ви, господин Куемджиев. Само последна дума. Аз мисля, че 1989 година на 10 ноември май беше момента, в който решихме, че държавата трябва да абдикира от ролята си да регулира пазарите. Това случва ли се в други европейски държави? Практика ли е по този начин пазара да е либерализиран? Разбира се, се случва. Навсякъде. И пазарите... Навсякъде е така. Да. Само че проблема е, примерно ще дам бързичко с Чехия. Това, което казва колегата... Ма що могат другите ние, защо да не можем? Аз това се замислих сега. Щом това е практика? Ама не можем, ама всичко е въпрос, всичко е върху гърба на потребителите. Това искам да кажа. Примерно в Чехия, която познавам прекрасно, в момента те са набълбукани с договори, такива дългосрочни договори от 22-а година на цена от 200 евро за мегават час, 180 евро и крайните клиенти. Реагира господин Минчев да доста. Не. Ама така е. Не. Ма така е. Не. Вижте, господин Минчев, елате ще... Да, обадете, мисля, ще ви покажа как работи този пазар. Добре. Да видите може как да организираме една командировка до Чехия. Да. Добре. Няма нужда, аз мога сам да си отида.
И на нас не се ходи да видим какъв е опита на Чехия в това отношение. Разбира се, това го казвам в кръга на шегата, с добро чувство към вас, уважаеми гости, че се съгласихте да участвате в тази дискусия. Беше ясно, че сте на различни позиции и всъщност това е ценното пък на такива формати, защото хората искат да изберат и да се информират кой всъщност е техния избор? Къде се намират те като разсъждения и възгледи по отношение на случващото се? Аз съм изключително съгласен с господин Куюмджиев. Това, което реално трябва да разберем е, че свободата е и отговорност, и потребителите трябва да се образоват, за да направят информирания си избор. За благодаря ви още веднъж, защото времето ни приключи отдавна. Да, уважаеми зрители, една бърза реклама и продължаваме напред с останалите теми. Останете с нас, надявам се да ви е интересно в нашата компания.